Здравейте, уважаеми зрители! Това е Кристина Стамболова. А това е Харитина Агопян. И ние двете сме репортери към... 100% будни! Намираме се пред телевизията Майка. Българска национална телевизия. Извинявай. Какво ще правим днес? Днес ще направим репортаж за самото предаване. В кухнята. Това, което виждате накрая, ви е готово в смлян вид. И сплют вид. Дай пак, смлян кажи. И смлей го, пък аз ще го изплюя, дай. Това, което вие виждате готово в смлян вид. И показано директно на вашият екран, седейки пред телевизора. Стоп! Ето я нашата изпициентка. Аз посрещам гости. Кой гост чакаме сега? Любо Стойков, професор Любо Стойков. По колко време ги чакаш тук на входа на БНТ? Зависи. Ето както сега е снежно в момента, не са си предвидели тази обстановка и после бягаме по коридора. Жаси, къде влизаме сега? Сега по принцип идваме тук така, това ми е гримьорната, където Така? се гримират гостите. И водещите, разбира се. И водещите, разбира се. Няма един човек да ни сложи една пудра. Жаси, сядай тук. Айде. Сядам. Днес ще те гримираме. Ето! О! Я кажи сега, добре ли съм се гримирала самичка? Може по-добре. Малко извън контура и очите изтеглени насам. Имам грешки сега в грима. Да. Гледай сега как разсейваш тук събеседника. А ти от колко време си гримьор, извинявай? 96-та Тик-так, тик-так. Няма време. на 20. Какво е за тебе тази професия? Е всичко. Да, наистина всичко. Много си я обичам и стимул сутрин да ставаме в 3 часа, за да идваме тук в 5 часа. Мерси, извинете. И нищо не сме пипали. И стипиентката избяга. Жаси! Моята работа не е само да посрещам гостите, А какво още? а къде да седнат, кога да станат, да ги наместя. Кога да говорят, кога да дишат? Почти. Тук им слагат микрофоните. Ето е Надето. Тя слага Надето, микрофони. която поставя микрофон. Да. Въвеждай. Ама тихо. Идвате насам. Изчаквате тука и чакаме да ви дойде времето. Чули се някой адски много да се притесни и да вземе нещо да се препотява, да тикне кръв. Чак до кръвно не. Аз съм Рени и съм на Кюто. Ако си забравя думичките, не мога да се седя какво трябва да кажа. А това аутокю всъщност винаги е било много интересно за нашите зрители. Имаме си една специална машинка с едно копченце и просто го въртим и следим водещия. Всъщност, доколкото знам, трябва да се следи водещия с какво темпо чете. Да, точно така. Това си е доста отговорна позиция. Отговорно е. С това изречение през далечната 1959 година стартира първата българска национална телевизия. Внимание! Излъчваме в ефир! Жаси, ние днес с тебе сме ти като питбулите на Жаси. Малките питбули. Да, много ти благодарим. Имаме си друга работа, така че ще те оставим. Отиваме към апаратната. Хайде. Хайде! Това е командния пулт. От тук се управлява ефира на всички предавания и специално на 100% будни. На първия ред са разположени камерите, които са 5 на брой. Имаме камера за водещите винаги, имаме за гостите, имаме камера, която показват евентуално при демонстрация детайли. Така че това е една голяма телевизионна видеостена, на която се показват възможните източници за предстоящи за ефир. Ти копчета тук какви са, може ли да пипна? Не, това режисьорите на пулт натискат копчетата и управляват абсолютно всяко нещо, което като ефир. Винаги съм Ето и искала една да го фея. направя. Да, феята Много съм винаги искала тя е да го звезда. направя Да, нека да винаги. бъде, да. Ти ли им говориш на Мария и Стефан в ухото, ти ли им се караш, ти ли им казваш какво да кажат? Аз им се карам, но кой какво трябва да им каже са ето двамата редактори. Това са нашите редактори, които колят и бесят. Тихо сега. Тук е крайният резултат на нашата работа. Седим на ефир, следим минутите, следим темите. Той непрекъснато ни сменя реда. Ние се бориме с него да не го прави. Това там е нашата режисьор пулт.
Йоана. Аутотранс пише. Натискам. Да, натисни. Прости ми. Айде, бамбак. Това са инженерите, благодарение на които имаме визия, имаме звук. Показа Стефан как си рои в телефона. Ето, пипай. Я протигни ръка напред. Ето така се коментира в преди ефира. Ма ти като кукла на конци го регулираш, бе. Той е под пълен контрол, той е подвластен на нас. Я изпей на коледна песен. 100% будни на Коледа. Стели, кой да махнем, кажи? Коледната звезда да я сложи във ъгъла. Да маха там. Първа да я си. Я се дръпни малко. Оп, ето виж, оп, махай, оп. 3 секунди, 5 секунди. Айде, благодаря. Ако ни прекъснат, пускаме каш. Да те жадувам аз, да те жадувам, а ти се повече. И аз те жадувам. О, не, разтреперах се. Да представим на нашите зрители Игор Дамянов. Той всъщност е мъжкото уравновесение. В репортерски екип на 100% будни. Да, защото само за жени не става. Трябва да има и застройка. Ние сме заливката на мусаката ли искаш да кажеш? Ми да. Ти си репортер от колко време на 100% будни? Ами от 3 години. Криси, а ти от колко време си репортер на 100% будни? Човек, аз съм от 4 години, а преди това същия екип правеше едно друго предаване. 8 години съм вече. И двамата комици са завършили драматичен театър. Да. Игор, кои си любимите репортажи, които правиш? Любимите репортажи винаги са ми тези, които правя с артистите, ако трябва да съм откровен. Музиканти, с художници, с актьори, с всички артисти, които са по земята. Това са ми най-любимите. Махаме ли шапката? Добре. Ама аз бях се подготвил. Дай. Добре, айде. Ама той е за Игор, не е за тебе. Ето го Павката! Павче, идваш ли? И сега записваш ли ме? Записвам те, да, ето. Старата кръчма, старата гримьорда. Сега вече те изрязахме, да знаеш. Ела да видиш. Това са само мои неща. Очила, кърпички за сако, каишки за часовни, кремове. Искам да ви покажа нещо много важно. Аз обичам уши, хрущяла на ушите и за един мой рожден ден... екипа ми подари модел на ухо. Това е крокодила Гена, който ни е подарък от световно известният драматург Николай Коляда, който беше на гости в 100% будни и ни го подари. Това е нещо много важно от моя живот. Събирам такова, закачалки от Тел. Какво е това? Това е интеркома ли? Кабинета на господин Щерев. Закачалки от Тел, колко ви трябват? Имам 50 броя, но 50 кг нямам. Мария, здравей! Аз съм с една обувка в ръцете. Това е пикантерия и е много интересно за нашите зрители. Бъркате. Мария, ти си и продуцент. Точно така. С вече си сложих и другата обувка. Готова съм. Ти не си ще го излучиш това нещо или са майтапите? Гардеробът на Мария Андонова има няколко чифта дънки. Сега ще си покажа другата кутийка с различни богатства. Ето дрън. Такава. Това са други лъскави обувки. Покажи по-добре ти да не бръкна аз. Имам ракия в гардероба. Това ми е подарък. Да бе, Мариче. Разбира се, че ще го изрежеме. Как? Подарък от един колега, при който ходим да четем текстове зад кадър и той винаги като отидам там, Мариче, ето една ракийка да си имаш от мен и аз винаги ги трупам тук в гардероба и просто се стоят. Пак ще я оставя. Ама по принцип предполагам, че ракията не е лоша така за разтваряне на гласа, на гласните струни. Да пробвам преди ефир една капачка ракия. Мамо, никога. Ехо! И тук имаме много книги също така. Ето, различни книги. Кажи ми сега, как се чувстваш след ефир? Това е един адреналин, който ти си взимаш абсолютно така, както се казва, ти идва безплатно. Взимаш си хапчето адреналин и наистина се чувства много добре. Цял ден. Намираме се в стаята на сценаристите. Този сладкодумец се нарича Павел Владимиров, а другият ми събеседник се нарича Теодор Златко. Здравей! Здравей! Това е така наречената творческа работа и колкото повече излизаш на разходки да си проветряш главата, толкова по-добре за теб. И ще ви кажа някои от трудностите от нашия живот. Съвсем някой сподели. Примерно, да, първо трябваше да снимаме на 21, после се оказа, че трябва да снимаме на 13. Падат гости, някои гости си решават, че трябва да влезат в предаването, защото много им се говори, им се участва. Влизат в предаването без да са били поканени допълнително. Човешкият фактор никога не можеш да го предскажеш. Имаше някакво клише, че младите хора не гледат БНТ, но все повече млади хора
започват да гледат БНТ, защото има една промяна, чисто програмно, вижда се. Как е написал колегата анонси? Колега, на колко години сте ви? 23. Значи аз мога да съм ви баща. Анонси, моля ви, напишете го на чист български език. Да, 2 точки, Васил Петров. Долу реквизит. Както видяхте, зад ефир, водещия просто чистачка, отговорният редактор поднася кафето, а всяка уважаваща себе си телевизия има динозавър. Добър ден, прощавайте, вие тиранозавър Тирекс ли сте? Ако обичате, нашият динозавър ще се разкрие в първия петък след Нова година. Това е човека, от който зависят парите. Така че здравей, Майя. Госпожа Майя Дражева, аз разбрах, че днес имаме заплати. О, да, имате заплати, защото аз съм ги осигурила. И освен всичко друго да кажем, че Майя организира всички репортажи, снимачните екипи. Аз когато искам да снимам нещо, се обаждам и казвам: майче, искам да снимам във вторник, 10 часа, осигури ми всичко необходимо. Да, но когато ми казва искам да снимам в балон, и аз силно се притесних. Производствен, нелинен, монтажен комплекс. Всичко е коледно, виж. Сега искам да представя Стефан Стефанов. Всъщност той е режисьор на нашето предаване, режисьор по монтажа. Здравей! Здравей! Какво правиш ти тук? Каква е твоята магия? Точно сега се опитваме да изчистиме излишните глупости, които са казани по време на записа на авторекламата на предаването, и всъщност монтажа се състои основно в това. Ние трябва да изхвърлим всичките тези такива случки, дето не са за пред хора, за да пуснем на зрителите само това, което става за показване. За нашите зрители, всъщност това е Елка Грозева. Човекът, който стои тук по цял ден и нощ. И ни плеска наред. Тя се грижи за нас, да ни е студено, така и да не ходим невчесани, несресани на репортажи. Елче, през теб минава всичко. Би ли ни разказал какво държиш в ръцете си? Тук пише всичко, което трябва да направим и вие да го видите. И нещо, което искам, няма да говоря много, искам да кажа: бъдете винаги будни, гледайте нашето предаване, пазете се, бъдете здрави, обичаме ви. С Мария и Стефан цели 2 часа. Хари, изморих се. Ти ли се измори? Затова ме върза аз тук да те бутам. Добре, приключваме. Това беше от нас, драги зрители. Надявам се ви е харесал. Ако пък не, усмихнете се. И бъдете на 100% празнични. Чао!